пас, что создавать на основании намерена держава, а се идват, инвестират, работат чужди хора, това е едно основните слово. Преди 10 дена Монголия вече отвори извизва иностранно и всички българи, български граждани могат да се посетят Монголия без виза. Най-ви добро дошли за чуждите хора и това е съвременната политика. Нашите страни, които и да дойдат на власт, кем чуждите, особено кем старите неприятели, които не трябва да ги забравяме. След по-малко от месец предстои през България да премина една нестандартна експедиция от млади хора с различни професии, чиято крайна цел е столицата на Монголия Улан-Батор. Замисълът на това рали, както го наричат, е благотворителен – събиране на съмишленици и подкрепа в помощ на дом за деца без родителска грижа.